Преодоляване на проблема с напоителните системи и общата селскостопанска политика. Това са основните приоритети на новият земеделски министър Румен Порожанов. Той допълни, че ще се фокусира върху теми, които с години стоят пред министерството, но не се решават и се завещават на следващите управляващи. Убеден съм, че професор Бозуков за 3 месеца толкова кратък мандат просто успял да се докосне до многообразието и сложните проблеми и процеси, които стоят. Аз лично се надявам в една малко по-средносрочна перспектива да можем да се преборим и с теми, които са отлагани с години. Говорим и за проблема с напоителни системи, говорим и за други второстепенни разпоредители, които изпитват трудности. Затова трябва да положим усилията те да бъдат стабилизирани юридически и финансово. Служебният министър на земеделието Христо Бозуков заяви, че няма да дава съвети на новия министър, защото Румен Порожанов познава системата много добре. Искам да приветствам господин Порожанов като в Министерството на земеделието, горите, а вече и храните. Тоест на храните и вече и горите. Няма да му давам съвети, няма да бъда многословен. Той е достатъчно запознат с ситуацията. Удовлетворен съм, че тази година, въпреки тежката ситуация, ще успее кампанията по изплащането на субсидиите да стане с месец по-рано. Падна ни още една грижа с решението на Европейската комисия за удължаване срока по кампания 2017 за подаване на заявленията. Така че с чиста съвест ще предадем министерството на новият министър. Бозуков заяви, че остава министерството в едни опитни ръце. Не такова беше мнението му преди няколко месеца, когато в началото на февруари поиска оставката на Порожанов като шеф на фонд земеделие. А мотивът на Бозуков за отстраняването на Порожанов беше сформирано с думите «незряло обществено недоверие». А управлението на служебният земеделски министър Христо Бозуков ще се запомни и с редица протести заради затварянето на мерките 10 и 11 от програмата за развитие на селските райони.